Тя па пръска на другата страна. Или то се завърта. Така ли беше? Да. Пука на тушма. От Троян. Много какви цветенци. 149 години Троян. А е така, да минем. Аз ме арестат се в дъжда, това работа съм пани. В дъжда. Дърво. Секвой. Хубаво. Защо няма навсякъде такива секвой? Нагор?